Зоопарк в кавички на открито забавлява малките и порасналите жители и гости на старозагорските минерални бани. Курортното селище, наричано Зеленото сърце на община Стара Загора, отбеляза на 22 септември, деня на независимостта на България, своя празник и получи като подарък нови токачки, които вече се разхождат на воля. Най-голямо внимание предизвикаха четирите миниатюрни камерунски козички, известни в Европа като биокосачки. Това е сериозна атракция. Благодарим на Земеделски институт Стара Загора за това, че приложи една европейска практика за така наречените биокосачки, които са атракции в парковете в Европа. Ще се опитаме това да го принесем в Стара Загора. Виждате каква атракция е за децата и не само за децата са тези козички. Много са игриви, палави, даже успяха да избягат още първия ден тук през мрежата. Гонехме ги чак до банята, но слава Богу, нали така, и върнахме обратно в тази импровизирана кошарка. Козичките са две мъжки и две женски и чакат своите кръстници. За целта граждански клуб Липа обявява конкурс и най-атрактивните имена ще получат награди. На своя празник старозагорските минерални бани се здобиха и с офис на Европа директно. Това е първото село в Европа, което си има офис Европа директно. Много се надявам да успеем с общи усилия да покажем наистина на Европа това, което имаме и да стъпим в Европа както подобава. Курортното селище, известно с богатата си 7000-летна история, получи още един подарък. Младите художници от Стара Загора Димо Димов и Иво Козаров нарисуваха пано, което представлява илюстративна карта на забележителностите на селото.